Обяснявайте, защото аз с ним правя видео. Значи, влиза се в сайта на Търговска палата, в страницата на Арбитражния съд, справки по дела, всички имаме пароли, арбитрите, вещите лица и страните съответно, ако имат пълномощно. Прилагаме декларация към делото. Започваме, образуваме делото в ИСКО. Всеки документ, всеки документ се сканира. Ето това е датата на образуване на ИСКО. Това е номера на делото. Категория вътрешно, международно, арбитражно и искова молба. Прикачваме абсолютно всички документи. Това сме си направили на искова молба. Тази демонстрация. С приложение, която може да бъде видяна дистанционно от адвоката, който има парола. Точно да. Така. Да. Значи задължително. И арбитрите си имаме доста арбитрите, не е нужно да носят целите партия. Регистриране на ищеца с описване на абсолютно всички данни. Процесуален представител, ако има, предоставяме възможност за секрет, да кореспондираме по имейл, което е много удобно. Освен достъпа, който пък те си гледат делото, без да сме, без ние да ги сме. Тоест, всеки гражданин, който е имал осъдително решение, например, произнесено от арбитраж, при вас граждани няма, повечето са търговци. Повечето не, има и граждани, повечето има, търговци. Да, да, може да провери. Абсолютно, но трябва да има тази попълнена декларация. Да, попълва декларация и има, да, има достъп до това, за какво е делото, какви доказателства са представени, какъв е съставът на арбитража, как са призовани страните и какъв е крайният. Абсолютно. Но трябва да е страна по делото. Да, да, страна по делото. Строго запазваме тези изисквания, защото все пак да не излезе. Това си е кореспонденция. Програмата ще се качи. Първите писма са, нали, да внесат такси за депози. След това изплащаме исковата молба. Сроковете съответно за вътрешни са 15 дни, за международни 30. Ако искате да следва. Когато имаме отговор от ответника, го изплащаме на ищеца съответно и се сформира състав. Състава, ето тук. А колко време пазите архив? Не разбира се, архива, и замата е самите свободна, тези дела се пазят 10 години, а този за винаги имаме си сървъри. За винаги, 10 години на партия носител. Да, да, да. За винаги пазите решенията. Решението, което е на електронно. Това, което е сканирано електронно, вече то се запазва. Да, то... Всичко се пази. Да, всичко да. Е в PDF, т.е. Защото част от новопоявилите се арбитражи, те имат ангажимент една година да пазят архив. И след тази година ти вече... А може изпълнителното дело да ти го заведат след една година, да. И край, нямаме документи, там има едно решение, кой се оправи. И това е вече самия процес на кореспонденция, която си върви в съответствие с... Заседателната е много протестирана. Ето и на